Удивително, но скриването на мухите в Антарктида не е лесно. При всички екстремални условия тези насекоми се оказват изключително устойчиви и успешно се адаптират, въпреки че това може да звучи неочаквано. Мухите са хладнокръвни и имат нужда от външен източник на топлина за оцеляване. Също така наличието на изключително тънък озонов слой над континента води до силно ултравиолетово лъчение, което е вредно за всички живи организми, включително насекомите. Въпреки всичко, белгийските мухи в Антарктида са успели да изградят стратегии за адаптация към суровата среда. Възможността да летят не е една от тях, тъй като крилата са им изгубили своята функция. Вместо това мухите са се научили да се сгъстяват в групи и да се притискат една до друга, за да запазят топлина. Освен това, те разполагат със специални химични вещества, които предпазват техните клетки от увреждане при ниски температури. Мухите са нещо, което можем да приемем като само себе си разбиращо се, когато става въпрос за видове, които успешно се справят с суровата антарктическа среда. Тяхната адаптация към тези ужасни условия е доказателство за удивителната способност на животните да се приспособяват към най-неблагоприятните среди. Антарктида е място, където екстремните условия изглежда биха изключили всякаква възможност за оцеляване на насекомите. Тя има екстремно ниски температури, където зимата може да стигне до минус 80 градуса по Целзий и предизвикателства като липса на растителност и дълги периоди на тъмнина. Този климат създава сериозни предизвикателства за всяка форма на живот, включително за насекомите. Интересното е как мухите се справят с изискванията на такава среда. На пръв поглед се струва невъзможно как малките насекоми оцеляват в такава среда, но антарктическите мухи са успели да изградят комплексни адаптации, които ги правят истински майстори на оцеляването. Например, тъй като летенето не е опция, мухите са изгубили крилата си. Това може да се смята за някаква класическа форма на мухите, но в случая на белгийските мухи това е ключово предимство. Те са се научили да се сгъстяват в големи групи и да се притискат тясно една до друга. Това позволява топлината да се задържа в групата, предоставяйки им колективна защита срещу студа. Освен това, белгийските мухи са разработили специални химически вещества, които защитават техните клетки от увреждане при ниски температури. Това им помага да се справят с екстремните условия и да оцеляват. Техният жизнен цикъл е също адаптиран към условията. Възрастните мухи живеят по-кратко, от около 7 до 10 дни, който им позволява да се възползват от кратките периоди на по-топлото време. Личингите обаче запазват жизнеспособността си до 2 години, осигурявайки непрекъсната популация от бъдещи възрастни мухи. Всички тези адаптации съвместно правят белгийските мухи в Антарктида изключително резилентни насекоми, които се справят успешно с тежките условия на континента. Техният случай ни напомня, че животните имат изненадващи начини за справяне с трудностите и че природата е изключително творческа в създаването на разнообразни форми на живот, дори в най-невероятните места. Антарктическите мухи също са изработили жизнен цикъл, който им позволява да оцеляват дори при най-суровите зимни условия. Възрастните живеят от 7 до 10 дни, докато личинките могат да запазят жизнеспособността си до 2 години. От тези личинки се развиват вече готови за размножаване белгийски мухи. Въпреки че белгийските мухи са малки същества с дължина на тялото до 7 мм, те са най-големите сухоземни обитатели на Антарктида. Това се дължи на факта, че множество други видове, като например пингвините, провеждат голяма част от времето си във водата. Адаптацията на белгийските мухи към живота в една от най-суровите среди на планетата е истински феномен. Тяхната способност да оцеляват в атмосферни условия, които изглеждат като предизвикателство за всяка форма на живот, е удивителна демонстрация на природната селекция и адаптивните механизми. Сред най-големите адаптации на белгийските мухи е изгубването на способността за летене. Този процес на редуциране на органи и функции може да се смята за изгубена възможност, но за тях това е ключова стратегия за оцеляване. Летенето в този леден контекст вероятно би било неефективно и рисковано, и затова те са преминали към по-ефективни начини за движение и защита. Създаването на групи и сгъстяването е ключова част от тяхната стратегия за създаване на топлина. Това позволява на мухите да извличат предимство от колективната топлина, която се генерира от тяхната плътна група. Те буквално се стискат една до друга, за да запазят топлината на телата си.
Този вид социално поведение, което се наблюдава и при други животни, доказва колко далеч може да стигне природната адаптивност, за да осигури оптимални условия за оцеляване. Също така, притежаването на химични вещества, които предпазват клетките от замръзване при ниски температури, е поразителна адаптация. Това позволява на мухите да поддържат функциите на телата си дори при екстремни условия на студ. Жизненият цикъл на тези мухи също е наистина впечатляващ. Възрастните мухи живеят много кратко, но тази краткотрайност им дава възможност да се размножават и прехвърлят генетичната си информация на следващото поколение. Личинките от своя страна имат удължен жизнен цикъл, който им позволява да оцеляват в продължителните зимни месеци и да изчакват подходящите условия преди да станат възрастни. Цялостната адаптация на белгийските мухи в Антарктида ни показва, че природата има невероятен капацитет за създаването на разнообразни стратегии за оцеляване във всяка среда. Те ни напомнят, че дори в най-неблагоприятните и екстремни условия, животните се адаптират и намират начини за успешно съществуване. Тази природна уникалност на белгийските мухи в антарктическата среда ги прави изключително и интересни обекти за изследване, които се интегрират в обширната мозайка на биологичното многообразие на Антарктида. Антарктида е била изобразена преди да започне вечната зима. Един професор също така е предположил, че подобна точност може да се постигне само с поглед от височината на птичи полет. Обаче по времето на този период е нямало въздухоплавателни средства, така че самата карта на изследването е предизвикала множество спорове и домисли. Някои хора са сметнали, че тя е била създадена от древни мъдреци от цивилизациите и разбира се, не са липсвали и домисли за извънземни същества. В света съществуват над 100 000 вида гъби и фитопатолога от университета в Минесота Робърт Бланшет е успял да открие 3 нови разновидности. Изненадващо е, че той ги е намерил там, където дори никой не би се сетил да ги търси, в Антарктида. Екстремните студове обикновено са унищожавали микроорганизмите, но тези гъби са се адаптирали към този вид среда. Откритието на Бланшет има големи изследвания, изучавайки предметите от дървените хижи, построени от легендарните британски изследователи Ернест Шеклтън и Робърт Скот в началото на 20 век. Той е открил черни точки на дървените кутии. Кутиите са били изпратени в лабораторията на Робърт Бланшет, където той е направил своето впечатляващо откритие. След детайлно изучаване на гъбите, той ги е разделил на 3 различни вида. Един от тях, който се размножава в специални кутии, е привлякал повече внимание от другите, тъй като бъдещото им отглеждане може да помогне за почистването на водоемите от нефтените замърсявания. На някои места на нашата планета е било почти невъзможно да се ориентираш без компас, за да не се изгубиш. Едно от такива места е било Антарктида. Обаче колкото по-близо си бил до Южния полюс, толкова по-странно се е държала иглата на компаса. Представете си, че сте в центъра на безкрайните ледове. Извадили сте компаса и стрелката продължава хаотично да се върти. Много хора биха се стресирали в такава ситуация. Но защо се е случило това? Естествено, това не е имало нищо общо с мистиката, а зависело от географското разположение на Антарктида. Географските полюси на Земята не съвпадали с магнитните полюси. Това, което сме наричали Северен полюс, всъщност е било Южния полюс и обратното. Магнитните полюси на Земята са се движили постоянно и в момента Южния полюс е съвпадал с края на Антарктида. Компасът би взаимодействал с магнитното поле на Земята, тъй като самият компас би бил магнит. Магнитната стрелка на компаса е била насочена вдлъж силовите линии на геомагнитното поле, съгласно закона на магнитните полюси. Еднаквите полюси са били отблъсквани, а различните са били привличани. Компасът винаги е сочил към магнитния полюс на Земята, а не към географския. Ако би се използвал компас на магнитните полюси, условията за неговата употреба бивали нарушавани. Бих искал да разбера какво е вашето мнение за този видеоклип, приятели, и дали видеята на тема Антарктида ви харесват. Споделете вашето мнение долу в коментарите. Предполагам, че знаете, отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие. Оценявам всеки един коментар, всеки един ваш лайк и благодаря ви за отделеното време, приятели. Аз бях Айхани Фая. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Очаквайте съвсем скоро много нови и интересни видеа. Чао, приятели, и до скоро!